А сега към изложбата, посветена на болният Гошко. Съдбата на това 5-годишно дете го отвела още от раждането му в далечни страни. Пътуването се е превърнало в начин на живот за Гошко и неговото семейство. Сега, чрез изложбата "Снимки по пътя", фотографката Аделина Илиев се опитва да му помогне. Репортаж на Ваня Стоянова. Гошко е на 5 години, идва на бял свят като желано и дълго чакано дете, но се ражда още в 6-тия месец на бременността. Лекарите в София успяват да го спасят, но остават проблемите му с зрението и слуха. Още първата година на детето са му направени 4 операции, разказва неговата майка Мария Попова. Средствата отиват най-вече за рутинния преглед, който трябва да се извърши през лятото. Ние почваме така по-отрано, защото не е лесно да се съберат пари. Трябват ни някъде към 1500 евро всъщност за път, за нощувки, но ние се надяваме, че ще можем да съберем малко повече пари, така че, или пък така като дадем гласност на нашата кампания. Имаме нужда не само от пари, имаме нужда, например, ако някой бъде така гостоприемен да не приеме в дома си, например. Или пък някоя организация, не знам, просто очакваме нещо да се случи, защото винаги до сега нещо се е случило, така че да можем да останем за един месец в Италия, където имаме предложение от един център на една американска фондация. Тя предоставя безплатни услуги за глухи и сляпо-глухи деца. Ние сме били там един месец, имаше страхотен напредък. Там темата е комуникацията, която е най-трудна при деца с двойно увреден слух и зрение. Днес Гошко е дете, за което семейството полага ежедневни грижи, за да успеят да направят максималното за подобряване на състоянието му. Обръщали са се за помощ към българската Коледа. Сега искат да отидат в Италия за втори път, за да се помогне на детето да се адаптира и да се подобри комуникацията му. В България това е възможно само в училището за незрящи деца във Варна, но там с него трябва да се работи индивидуално или да има придружител. Добрата в съдбата на това семейство е Аделина Илиев. Тя помага на Гошко от неговото раждане, а сега с благотворителна изложба. Кръстихме изложбата "По пътя", от една страна, защото това са снимки правени на път, а от друга страна, защото Гошко също има да извърви своя път, който още от малък го заведе в далечни страни. Той също е голям пътешественик. "Снимки по пътя" на Аделина Илиев е изложба на нейни фотографии, част от които са били публикувани в National Geographic. Всъщност Аделина от години живее и работи в Лондон заедно с съпруга си. Тя е архитект, в последно време основно се занимава с фотография. Тази изложба подарява на Гошко с очакване да се случи чудо. Изложбата се получи доста спонтанно. Аз винаги снимам, винаги отпечатвам неща, често за подаръци и за импровизирани изложби, и решихме да направим един такъв много спонтанен и импровизирано събитие, което да покани наши приятели и да свържем двете неща, моите снимки и каузата на Гошко, който е едно прекрасно и борбено дете, и да има късмет да му помогнем с общи усилия. Иначе изложбата съвсем няма някаква силна, сериозна тема. Заглавихме "Снимки по пътя", което е така на по-поетичен превод на снимки, които се отнасят с пътешествие, travel фотографии на английски. И те са точно така, снимки по пътя много точно отразяват това каквото са, защото аз винаги имам фотоапарата с мен, винаги снимам, и това са намерени моменти точно по пътя. Нищо от това не е специално композирано, това са моменти, които съм оцелила. Фотосите, които не бяха продадени, остават в кафена Ромео и Жулиета и в следващите дни, за да продължи благородната кауза. Средствата ще се използват за пътуването до Италия, което предстои на семейството. От 2 години съществува и сайтът на Гошко, чрез него можете да помогнете на детето, ако имате желание и възможност. Ваня Стоянова, Радио Бургас. Погледнете с нови очи нашият град в часа за култура на Радио Бургас. Защото се гордеем, че живеем в град невероятен.